Здравейте, артисти! Аз съм Ива и добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Character Concept артист, който в момента работи върху своето портфолио, но отново в това видео няма да си говорим за концепт арт. Скоро ще си говорим за концепт арт, но в момента имаме много по-важен казус, а именно новия филм на Хайо Миязаки. Това мисля, че просто ми оправи декември месец, оправи ми настроението, оправи ми факта, че съм болна от една седмица и едва ще успея да сглобя, да монтирам и да видите това видео на време според плана ми. А ако искате и вие да създадете своя мечтан живот, ето тук или тук май ще ви оставя една карта, която може да видите. Ако не знаете кой е Хайо Миязаки, какво правите с живота си? Питах Хайо Миязаки, той сам си е създал думата от името на един самолет и беше не Гибли, а нещо тип Гибли. Има прекалено много филми, този човек, вероятно, ще ви ги изобразя, вероятно, всичките корици на екрана. Съжалявам, обработваща Ива. Ако не знаете кой е Хайо Миязаки, той е един от създателите на студиото Гибли, както се казва там. Аз този човек го адмайрвам от както се помня, от както бях малка. Просто съм израснала с 2-3 от неговите филми, понеже тогава по това време нямаше абсолютно нищо related, нямаше откъде да го гледаш. Най-много CD и превода на български не е най-доброто нещо, което се случвало на филмите на Хайо Миязаки. Но ако още не сте разбрали, имате време да гледате най-новия филм на Хайо Миязаки. Японското заглавие директно се превежда на английски How do you live? Така се казва филма, той е вдъхновен от една книга. Има прекалено много информация. Чакам от 2017, откакто разбрах. Мисля, че 2016 е почнато да се работи върху него. И ако не знаете как бачка това, за един аниме филм или анимационен филм му трябва горе-долу 7 години, за да бъде от идеята до създаването, говоря за оригинален филм. Понеже минава през много стъпки, където и Character Concept артистите имат доста голяма роля. Го чакам от толкова много време, толкова бях ексайтната да го видя. Просто като видях, че на 8 декември го излъчват, аз съм някакво girly. Yes, Queen. И в понеделник отидох да го гледам. И това ви го качвам, това видео тази седмица, за да може, когато още го излъчват, да идете да го гледате. Както споменах по-рано, аз съм болна. Реших да направя една рисунка на ковъра на филма Момчето и чапвата, The Boy and the Heron. Ето така изглежда корицата, която е, не знам, английската корица. Реших да й направя redraw, как ще си я нарисувам в моя стил. И това ще е по-скоро коментарно видео, където говоря за моите емоции относно филма. И междувременно ще ви ангажирам мозъка с моя таймлапс, който съм снимала докато работя върху рисунката, която беше много, как ви кажа, разтоварваща за мен. И много се радвам, че я направих и вече е банер на канала. Насладете се на моя арт ранд видео. И да, let's go! Здравейте от мен и моите нови слушалки. Благодарение на които това аудио звучи толкова кристално чисто и толкова готино. Просто съм толкова благодарна. Чак на мен ми харесва да си слушам гласа хора. Това си е постижение. Това е първото видео, в което ви показвам моя дигитален процес на рисуване, както казах в един-два тиктока. Аз в момента се уча как да рисувам в Photoshop и е голям struggle, но вече почвам да схващам кое как се прави, така че ако нещо много ви дразни като артист, който работи в Photoshop, оставете ми коментар с някакви препоръки, което ви дразни в това видео, окей? Няма да се разсърдя. Ако мога да помогнете с нещо, кажете. Студио Гибли е
Нещо, което аз съм отраснала. Ако мога да опиша детството с една дума и как изглежда то, вероятно просто ще ви пусна My Neighbor Totoro и ще гледаме заедно този филм. Тези ярки цветове, deep meaning и value, който филмите на Хайо Миядзаки, Студио Джибли bring to the table е просто е ново ниво. Много ми харесва, че филмите не са за деца само. Разбира се, примерно My Neighbor Totoro е силно адвертайзван и по-скоро насочен за деца, но пак може да намериш много значение, много дълбоко значение на каквато и възраст да си. Затова винаги препоръчвам на нови хора, които искат да влязат в анимето, пуснете си един филм. Не е толкова ангажиращо и може да си потопите краката в истински добра история. Не казвам, че всички филми на Студио Джибли са топ of the top. Примерно този от 2017-13 или кога излезе ето този, който сега ще ви изобраза на екрана. Това беше най-ужасното нещо на света. Нали? Но просто ако махнем това to the side, Студио Джибли е всички мои любими неща. Как да ви кажа, новия филм е нещо, което аз не съм виждала. По принцип, повечето филми, най-известните са повлияни или инспирирани от някоя книга, като включва в себе си японска митология, дали ще е нещо за будизъм, понеже повечето японци, нали, изповядат будизма като религия. Нали, много cultural difference, особено като аз като българско момиче, нали, с японското, но повечето са, примерно, Kiki's Delivery Service. Има книга с абсолютно същото заглавие, върху която е, как да ви кажа, инспирацията е взета за направата на аниме филма, но нямат кой знае колко общо. Или House Moving Castle също е инспирирана от книга. Но филма е пречупен през призмата на Хаяо Миязаки. Това много ми харесва. Харесва ми концепцията. Харесва ми, че дрехите не са стереотипни. Харесва ми различния пейзаж. Харесва ми тази природа. Колко хубаво е изобразено храната във филмите. Всичко се чувства живо. Затова и казах, че ако искате да се върнете в детството или да си припомните как изглеждаше света в детството, трябва да си пуснете един такъв филм. The Boy and the Heron е напълно различно нещо, което не сме виждали до сега от Джибли. Просто ще го кажа. Vинаги има, как да ви кажа, едно, не като предвидимост, но такова, знаеш горе-долу какво ще се случи. Знаеш сторителинга как се осъществява. Но в този филм Хаяо Миязаки предизвиква себе си да излезе от рамката на перфектния свят, който той е създавал до сега. И това се вижда във филма. Ако не сте гледали филма, силно ви приканвам да го гледате първо и тогава да се върнете на видеото. Но много ми харесва новия подход. Много свежи неща видях в този филм, които не съм виждала до сега. По принцип, винаги има нещо ново във филмите, като ги релочвам, но този е много по-различен. В него имаме тази детска нагласа, също има много сериозни теми, но този поглед на новото, на това няма да заложим на сигурно type of thing. Има много нови неща. Още от вашата сцена, която е с огньовите, толкова красиво. Аз през целия филм бях с отворена уста и просто мълчах и се наслаждавах на този филм, защото все едно бях дете и за пръв път гледах този филм. Все едно за пръв път гледах... знаете това чувство, когато за пръв път гледате нещо и просто сте вау.
Ето това ми беше моята реакция. Седях и от широко отворени очи попивах абсолютно всичко от този филм. Има нещо... Гледах доста анализи за филма, но не искам да говоря толкова за анализа, колкото как ме е накарало да се чувствам. Накараме да се чувствам жива, накараме да се замисля върху това, че не всичко трябва да е перфектно, което ви казвам още от началото, откакто започнах да правя клипчета този месец, че не всичко трябва да е перфектно. Понеже Хайо Миязаки е голям перфекционист, той като мен подобна съдба споделяме двамата, но като артисти винаги сме някакво... Трябва всичко да е перфектно. Не трябва всичко да е перфектно. Трябва да има тази натуралност. Не може да се обградим в един перфектен свят и всичко да е перфектно. Много ми харесаха новите герои, хареса ми самата, как да кажа, синематография, ъгъла, под който снимам филма, актьорската игра и озвучаване на този филм бяха уникални. Толкова нестандартен, нов и свеж филм аз никога не съм виждала, или поне от много дълго време не съм виждала. И това е какво анимацията трябва да е. Това не знам как ще ви прозвучи, но това е нещо свежо. Не е просто пета част на нам, коя си правиме игрален филм, правиме намкъв си филм от една... Това е нещо ново. Това е нещо ново, нестандартно, което мисля, че ме зареди и няма скоро да ми се изтощат батериите. Толкова съм благодарна на Хайо Миязаки, надявам се... Той за всеки филм казва, че е последен, но се надявам да не е последния филм, понеже наистина този човек нямам думи, с които да го опиша. Идете и гледайте филма. Това беше всичко от мен. Надявам се това видео да ви е харесало. Това е крайния резултат. Та-да! Това е крайния резултат. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, моля, абонирайте за канала и ударете камбанката, за да получавате известия за всяко мое ново качено видео, което се качва всеки петък от 7 часа. Ако това видео ви харесва и искате да добавите нещо по темата, моля ви оставете ми коментар. Аз ще прочета абсолютно всички коментари и ще ви отговоря. Моля да ме последите в TikTok и Instagram, където не съм кой знае колко активна поради my busy schedule, но ако ми пишете, ще се постарая да видя съобщението. И това беше, надявам се това видео да ви е харесало и приятен петък!